аз съм Лекта на това 9-ти епизод. Това е продължението. Да. И бяхте стигнали до боса. Видите всичко му порното на него. Да, ти порничия бос направо. О, бах. Аре, бе, къде вариш мене, бе? Шибаняк. Черен. Мангур мангар. И колко мухи наспами този циганин черен. Перас. Ди ми са кефи, бе. Ди са кефи, бе. Чуле, бе. Кой ти дава? Няма са кефи, бе. Мангал розов. Бял мангал. Стига, е. Пак ще пукна. Няма да стане шибаняк черен. Шибаняк. Проститут. А, не умразвам само да умирам. Няма наистина. Колко мухи нас... Ай, той циганин. И вас трябва да убие пък. Бах ти. Аре, умирай, бе. Оф, това ще ми даде... Да, това ще ми даде... Тързъп също. И сега ще активирам надхапан сърце на фокус хелта. Ама не целя, не знам що така. Преди ми даше целя мега мухи с мега диария. Бах ти таптаните мухи. No fucking piece of shit. Просто тио. Значи пак ще спра да кажа, значи. Вай, до сега никаква бомба ни ми даде обаче. И тия прости също. Едно хелт направо не знам как ще го взема. Една паричка. На мъни. Си купа нещо баничка, мазна. Суха. No! No! Защо се върва в него? Там-дам. Аре! Гроздьо! Ти си някакъв зелен повкар. Тука. Ма да ми даде в войната нещо. Ще ни даде. Палички! Мани! Ем, детля! Я мога си купа вече баничка. Да, баничка. Баничка. Чакай, къде? Коли ще има? Сигурно в един ще друга хапчета, в друго едно ящо ще паци. То не може да ми е паци. Balls of Steel. Сега не помня какво беше. Не знам какво го направиха, но поне върши работа. Ми напълни пълни хелт.
Ай, стига, бе! Направо, как може такива... Дева цели, ти умирай веднага, бе! И цяли ми да... Направо. Такъв рейдж. Клавиатурата ще събирам на чаркове. И някакъв какао демейдж и с киф. Тук всяко трябва да има secret room. Баум! Ето го! Обаче, това физиономия като плюе какаото. Ето го Бад Гошо. Че ме при Бад Гошо. Чин. Какао. На, яж бе, пи, яж бе. Пи бе, давай бе. Пи ми сраното какао, дето ти го плюя в устата. Че няма цели букук. Шебен. Аре, малко да отслабниш, че ти бах, че шиба някакси, такъв дебел някакъв. Ета. Охо, какво направа? Добре ти беше такъв някакъв дебел. Шибан. И ти си някаква вода тъпа, понеси по-слаб под него. Фак! Ще се бутам в тия камъни. Направо. Умри. Дум. Cheers up. The lover. Сърца ми даш. Но, аз имам сърца. Фул сърца. Бах ти дебелите крака. А нищо много еди шоколада. Аз някакъв такъв тънчък. Като спагета, някакъв дебел така. Челендж рума, какво ще има? Заслужава си да седят ключа. Що да не е да скелет ки? Вземам го, не ме интересува. Най-големите прости. Яш какао простио. Да си дивит ключа. Що да не е? Много ще не е хубаво даже. Ако спрат тия пижами умряли да скачат. Аре! Пускай втората вълна, те са някакви 3 тъпи вълни. Те бах ти рейджо сран. О, много сте силни, направо ме страх, не знам как ще живея. Но сте мощни, направо. Сега другата простия. Така. Това е някакъв базик ли? Ще го взема. Знам, че ни дава стома. Ко ме интересува? Плок. Обаче какво са се наредили, като са готови да ги трепа. Стига, бе! Докато няма ключа, сега ни дай ключа, защото е яд, нали? Ще ги вземам, защото не е, че има смисъл, ама... Все само ключове ще ми даш. Просто ти е черна. Защото сега имам 99 ключа. И сега дай ключове. Като искат ключове, някакви тъпи бомби отстрани. Бах ти... Право си... майката.
Направо бахте тъпа просветена на циганска. Добре, това става. Това беше всичко от мен за днес. Хора, аз бях Black Thunder. Чао! Трябва да кликна копчето, защото много ме мърза нищо.